Как реагираш, когато някой ти говори с груб тон? Когато те нападне, наскърби или провокира? Отвръщаш ли със същото? Или имаш силата да направиш нещо много по-трудно и много по-силно? Днес ще ти покажа избор, който променя съдби. Когато срещнеш човек, който излъчва негативност към теб, ти винаги стоиш на кръстопът. Имаш два избора. Първият е автоматичен. Отговаряш със същото. Негативност срещу негативност. Его срещу его. Така създаваш дистанция. Стена. Пропаст между теб и него. И тази пропаст не изчезва. Тя остава. Носи се като тежест, докато не бъде осъзната и излекувана. Но има и втори избор. Вместо да реагираш импулсивно, си представяш човека срещу теб като малко дете. Дете, което не знае как да изрази болката си, което не умее да преодолее страха си. Това не означава да позволиш да те нараняват, означава да не слизаш на нивото на провокацията. Когато отговориш със спокойствие, разбиране и вътрешна стабилност, ти прекъсваш цикъла. Негативната енергия няма къде да се закачи. Помни нещо важно. Любовта не е слабост. Тя е най-висшата форма на сила. Чистата, безусловна любов има способността да трансформира, да освобождава, да лекува. Когато се научиш да я излъчваш, не само към добрите, а и към трудните хора, ти ставаш недосегаем за чуждата негативност. Не защото тя не съществува, а защото ти вече не резонираш с нея. Следващия път, когато някой те провокира, спри за миг. Поеми дъх. Попитай се, искам ли да задълбоча пропастта или да прекъсна веригата? Твоят отговор определя посоката на енергията ти. В света няма по-могъща сила от любовта. И когато тя е с теб, ти печелиш дори без битка. Сега те питам, как обикновено реагираш на негативност? Огледало ли си или трансформатор? Напиши в коментарите. Нека започнем разговор. Сподели това видео с човек, който в момента преминава през трудни отношения. И се абонирай за канала, ако искаш да развиваш вътрешна сила, емоционална зрялост и осъзнатост. Бъди щастлив, бъди стабилен и нека любовта бъде твоята най-голяма защита.